Здравейте хора, днес ще играем Dead Lab. Една игра, която ще научавам. Не знам как се играе, но ще науча. Нека да започнем играта. Това е хорор инди гейм пак. You should go check them out when you get the chance. Well, it's about time. I was beginning to think the experiments were failing. It's nice to hear that our money's being put to good use. Какво става? А? Какво? 1 април 2013 или лаб. Ден на шегите! Sam! Sam! Do you copy? How does he know my name? Oh. Is this urgent? Wow! Sam! Thank goodness you're there. The name's not important. I'm a scientist. I was the only one who managed to escape the lab. I'm on the surface level in the security room. You are the only survivor. If I can get you out, I can figure out how you're immune and stop the infection from spreading. But what do you want me to do? You need to get moving. Grab that flashlight on the table next to you. Find a weapon. Oh, значи но ще е хорор с флашлайт, бе. I'll be monitoring you through the Да си грабнем weapon and be careful. и да внимаваме. Сега нещо да ни скочи. О, добре, тук сме. Майкъл Джаксън! Добре. Нека да видим. Добре, тук няма нищо. О, шет. Затварям се очите. Просто мишки. Какво стана? Какво беше това? Добре. You can pick up small objects by holding the right mouse button. Алата. Give it a try on those crates. Там ли трябва да се качваме? О, не знам къде. Да видим сега. Давай, вдигни го. Тука. Вдигни го и това. Какво става? Okay. The main service area is just beyond this room. See that vent up there? That should lead you straight to it. Door locked. Добре, къде е сега това? Ние просто можем... Давай. Да видим. А, готово. О, готово. Сега мисля, че тук трябва да вземем това и да отнемем тука. Коста! О! Взехме ли го? Пак мъничък паяк зад мене! О, е! Умри! О май гад! Умри! Какво? Дали можем? Вау! Умри! О, шит! Добре, да видим на коя врата door locked. Какво стана? О! Това да не беше саундтрака от Слендерман. О май гад. Това е аммо за шотгън. Тук има и шотгън. Вау! Добре, внимателно. Shit! Добре.
Мисля, че го намерих. И оставяме пищака и го вземаме това. The door has opened. What? Коя врата? О, какво стана? Мисля, че отворената врата е тази. Не видим какво ще стане. О! О! Това беше супер готино! Има още. Какво? Флашлайтът ми спря! Какво ще направя? Уахаха! Добре. Какво става? О! Добре! Тук ще става битка! Умирай! Кой искате? Double kill! Има ли още от вас? Аре, елате! Ха! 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 Добре, няма още. Уоу, така мисля, че ще стане един бос батъл. I have a bad feeling about this. Охо-хо-хо! Край ли е? Да. Играта е била много забавна. Мога да ги играя цял ден. С рестарт. И това е всичко. Благодаря за гледане на видеото. И сега това е така стартинг интро. Моля, сабскрайбнете и лайкнете видеото, ако сте го харесали. И ако имате въпроси, напишете го в коментарите. И чао!